Уважаеми зрители, интереса на нашия екип към кулинарните традиции на България днес ни доведе в село Старо Железаре, което се намира само на 12 км от общинския център Хисаря. Тук ни посрещат жените от групата за автентичен фолклор към Народно читалище Тодор Драганов Пашколов с художествен ръководител госпожа Минка Плювкова. Но в момента до мен е госпожа Донка Салиева, която е готова да ни покаже как се прави пита слънце. Здравейте! Да, здравейте! Добре дошли в Старо Железаре. Заповядайте, посрещаме ви с цветя. Благодаря! Да. Да. Вашата градина, предполагам. Моята градина, за лично от моята градина, да. Какви продукти ще използвате за приготвянето? Продуктите са много неща има. Ще ви покажем сега. Най-напред започвам с брашното. Пресявам брашното, за да може така да влезе малко кислород в самото брашно, да стане питата по-пукава. Много пити ли правите? Много. 30-40 години меса тази пита и много е харесват нашите хора тук. По кръщенки, по сватби, да. Освен брашно, какво друго ще сложите в нея? Слагам сол, захар, кисело млеко, яйца, олио, оцет. Това е. Голяма ли става? Става голяма, да. Напълна тавата. А защо сте я кръстила слънце? Ами ще я видите, защото има лъчите са като на слънцето. Такава е. Така сме я кръстили. От много отдавна я правя тази пита и се я харесваме. Какви други неща правите от тестени изделия? Ами, тестени баници правим, мекички, всичко, каквото. Сега започвам с месенето на питата. Най-напред слагам солта. Една супена лъжица сол. Една супена лъжица захар. Една супена лъжица кисело млеко. Маята, най-напред слагам маята. Олио слагам. Една супена лъжица. И оцет. Една супена лъжица оцет. Оцета с какво ще помогне? Помага на маята, обаче и тестото става много еластично. Много е хубаво. И водичката. Половин литър вода слагаме. Хладка водичка, за да може маята да тръгне. А тази смес ще престои ли сега или ще използвате веднага? След като меса втасва един път, втори път пак втасва, два пъти втасва тази пита. Едно яйце слагам тук и другото яйце вземам само жълтъка за подмазване после. Слагам го в една чашка тук с малко олио, за да стане коричката по-мекичка. Зато и прибавям и малко олио в чашката с той. С яйцето. Да, и после се слагам. Започвам месенето на тестото. Ето това го казвам и огрипка с нея и се слагам бършанцето. Разбърквам хубаво, да може да попиете. Всичко да поеме без брашаното, да поеме от сместа. Нека да кажем тук на нашите зрители, че в момента се намираме в Дома на традициите. Уважаеми зрители, ще имате по-късно възможност да разгледате посредством нашата камера как изглежда този дом. Какви събития се случват тук? През лятото идват много туристи от Хисаря, от туристическия център ги изпращат. И винаги меса, прясна такава питка, топла, посрещаме ги с питката, много са доволни хората от Израел, от всякъде, от много, много места. А показвате ли им така, как се замесва тестото? Винаги им показваме, да, винаги. Една пита им раздаваме още на, там ги посрещаме отвън, а другата показваме как се прави нашата питка. Как реагират?
О, записват се и питат, интересуват се. Да, много, много са доволни, особено израелците. От Съюза идват, от всякъде. Тайните за доброто тесто? Тайната за доброто тесто е брашното, най-напред, да е хубаво брашното. Маята сега е много хубава и втасва много бързо с маичката и така. Но най-важното е брашното. Тази пита слънце по какви поводи я правите ли? Тя не е обрена, свързана с празник? Свързана е с празници, кръщенки, по сватби, понеже е на парчета и много е удобна за даване, така за хубава става. Ще видите каква е хубава питка. Опитвала ли сте да правите квас? Или квас? Знаете ли как става? Ами не, за квас не мога да ви кажа. Нашите баби някога съм гледала, обаче от хляба откъсват и го слагат в една торба. И този квас се стои за следващия път, след една седмица като месец. Вече то е ферментирало, втасало и там хващаха маята. Така съм гледала, но аз не съм опитвала. Вие самата от кого сте се учила да месите? Тази питка от моята свекърва, тя беше много добра кулинарка. Научи ме да меса питки, микици, тутманици прави. Много хубави неща правиш и така от нея съм се научила. Тя ме е показвала и много съм доволна, че ме научила да меса. А вие успяхте ли да научите някой? Освен туристите тук? Разбира се, от тях се опитват, месат. Има ли още една жена, която меси? И посрещаме тук туристите с нея и двете. А в дома си? Кого научихте? В дома имам две дъщери и двете месат. Също хубави питки правят. Как разбирате кога е готово тестото? Сега тестото, когато вече започне да не лепи. Да. Тогава усещам, че е изумесено добре. Оставям го да се почине. Около час втасва. И после вече ги разпределям. Ще ви покажа как разпределям за питка слънце. Ще видите. Ето го сега така ще го свия малко. Слагам малко олио в купата и оставям да се почини тестото. Ето така да го облажим от всякъде, да поеме малко мазинка, да не хваща коричка. Това е за първото втасване. Това е първото втасване. След като напълни купата и почваме второто. Моделирането. Да, моделирането. Добре, ще изчакаме. Уважаеми зрители, продължаваме втори етап от приготвянето на пита слънце. Предстои тя да бъде моделирана. Тестото, както се вижда, вече е втасало. Слагаме този кръг, така го наричаме ние, винаги на него си месим, си слагаме питата. И тестото вече е втасало, много хубаво. Разделям го на три части. Не се премесва отново с брашно? Не, не се премесва. Кръга от какво дърво се изработва? Някакво дърво, което не се измята, не се изкривява. Много е хубаво. От колко време го имате? 40 годишно е и се го пазва. Много отдавна. Сега малко мазинка слагаме на кръга. Така да се подмажем. И започвам разтилането. Без точилка, само с ръце? Без точилка, само с ръце. Качка. Колкото може, колкото се разточва, толкова е по-хубаво, толкова става по-многолисно тестото. Така. С
слагам още малко мазлинка отгоре. А може да върви така да се... Така обръщам го от тази страна. Много лесно тесто ще се получи. Да, много лесно. И после като разчупи питката, личи си листата как са. В някои питки слагат и сиренце или... Ами това вече отива към тутманик. Това. А това е питка, която може да се яде, да се консумира с ядене, например с яхника, с нещо друго, каквото е изготвено. Ето много яйца. Получават цени балончета. Да, тук, това което... показва, че е в тасало добре. Да, много добре е в тасало тестото. Добре се разтила, няма да се къса. Да, слагам вече и третата част от тестото. Ще видите после как го разпределям. Личи си, че много пъти с тя правила, защото бързо действате. Всяка седмица права за мазлия питките. Всяка седмица. От Бангладеш имахме хора, така се радваха, опитваха. Показвахме им как правим питката и те се намесваха, сеят брашното. Е така с ръцете и те. Доволна съм, че днес и нашите зрители на фолклорна трапеза ще имат възможност да наблюдават вашата работа. Цяла България ще научи. Да. Сега тестото разделям на 4. Всяка четвъртинка разделям още на 4, може и на 5, може и на триъгълничета ги правя. И всяко триъгълниче разтилам като круасанче. Най-напред ще вържа в средата. Да стане по-красиво. Подмазвам тавичката добре. Някой път слагам и хартия за печене. Но обикновено така. Вързвам най-напред 4 парченца в средата. Ето тук. Ще са центъра, както разбира. Да, това е центъра на питката. Стане по-красиво. Тук имате ли традиция да приготвяте такива празнични пити, но за традиционните празници? Георгиевска, Великденска? Георгиевска правим, Великденска отгоре с яйца. Ето. Великденската е с яйца? Великденската, да. Боядисваме яйцата и после ги слагаме и печем заедно с яйцето. А Георгиевската с какво се отличава? Георгиевската е обикновена пита. Обикновена питка си правим. Не е така. Така, цяла питка. И сега разтилам всяко парченце, навивам и опъвам. Колкото опъвам, толкова по-добре. По-листенцата се разделят после. Е така. Ето това е важно да се знае. Да, е така. И вече слагам... Ето слънчевата... Лъчите. Лъч, да. Това е слънчевия лъч. И зато я наричам слънце. Аз съм си я измисляла. Някой път... Когато хората са повече, може и 30 да направят такива. Някой път, ако са по-малко, например за 20 човека, 20. Реже по-наедро и питките стават по-ядрички. Капризна ли за изпичане една такава голяма пита? Не е капризна, зависи от печката. Печката пече много хубаво и си... Не, 55 минути изпичам. В студена фурна, винаги казвам на хората, в студена фурна питата. За
Защо като... Докато загрей фурната, питата напълни. А пък ако е много пълна питата, например, излязла от тавата, да, става на дупки, превтасва. А като я сложа, малко под един пръст под тавата да е. Значи питата става на ленце, така. Не е превтасала. Така съм и хванала чалъма и винаги в студена фурна. Опита и тук си казва думата. Да, много, много важен е опит. Уважаеми зрители, виждате колко е сръчна моята домакиня днес. Тавата вече е пълна. Сега какво следва? Сега следва да втаса питката, намазваме с жълтъка, поръсваме с сусам и във фурната за 55 минути в студена фурна. Винаги ги слагам в студена фурна и питките стават много хубави. Добре, ще изчакаме второто втасване на тестото. С напредването на рецептата се повишава и настроението тук. Да. Сега какво следва? Сега вижте нашата питка колко хубава стана. Чудесна е. Таса, много хубава таса, но има едно условие. Значи пипаш тестото, пипаш си и бъската. Колкото е мека бъската, толкова да е меко тестото. И тогава вече питката е готова. Ето, с жълтък и малко олио съм сложила вътре, за да е мека коричката. Намазвам хубаво питката. Но не до тавата, защото се залепва. Да. Она сам така. Намазваме хубаво, поръсвам с сусамче. 55 минути в моята фурна става питката чудесно. В студена фурна. Случвало ли се някога да не се получи? Не. Маята сега е много хубава. Кото и да стане, питката винаги втасва хубаво. Ние в днешно време печем във фурни, но в миналото спомняте ли си вашите родители? Да, да, помня. Моята баба печеше винаги в подницата, връшник отгоре, слага жар и също, но правеха ги много по-тънки. Това се казваха краваи. Краваи, не пита, а краваи. И правеха ги по-тънкички, се изпичаха много хубаво и много хубав вкус имаха в връшника, в подницата. Подница. Пещи ползвали ли са по този край? Имаше ли подворовите още специални имаме, пещи? Още имаме пещи и печем сега в момента хляб. Не печем, агнетата печем. На Гергьовден си печем агнета. Сега, след като намазахме с жълтъка, поръсвам обилно с сусам. Той се залепва много хубаво, се залепва с... И не пада. Придава допълнително. Да, много добър вкус и така е красиво. Айде всички да го сложим, да стане по-вкусна питката. Хайде готово. Сега до фурната. Тя не е включена. Вие сега, ще я нагласим. Сега, студена фурна. Слагаме вече, питката е готова. Слагаме в студена фурна. 55 минути. Питката е готова. Покриваме с мокра кърпа и фолио отгоре, за да стане мека коричката и готов за ядене. Ще имаме търпението да я изчакаме. Ще изчакате, ще се хапнете от питката и от нашата хубава чубрица. Готови сме да видим дали питата е готова. Ще проверим, да видим. Ето, готова е. Така хубаво се зачервила. Ето я. Изглежда чудесно, наистина. Чудесно, да. 55 минутки толкова. Изпича се и отдолу, отгоре и отдолу. Сега покриваме с кърпа, за да запази малко така влагата, да се домекне коричката. Благодаря много за тази пита, която приготвихте пред нашите зрители. Бъдете жива и здрава и още много-много пити да направите. Скъпи приятели, имайте готовност да си запишете рецептата на моята домакиня Донка Салиева. Пита слънце. Необходими продукти. Брашно около 1 кг. Сол 1 супена лъжица. Захар 1 супена лъжица. Кисело мляко 1 супена лъжица. Яйца 2 броя. Олио 1 супена лъжица. Оцет 1 супена лъжица. Суха мая 1 пакетче. Вода 300-400 мл. Мигала,
Здравейте! Радвам се, че екипът на Фолклорна трапеза отново е на гости тук в Дома на традициите в Старо Железаре. Благодарим ви за гостоприемството и се радваме да работим с вас. Как сте? Благодаря. Добре дошли още веднъж в Старо Железаре, в Дома на традициите. Аз също се радвам, че отново сте наши гости. Отново снимате при нас фолклорна трапеза. За нас е удоволствие да ви посрещнем и покажем наши характерни автентични ястия. Вие бяхте от първите състави, които намериха място в новосъздаденото тогава предаване фолклорна трапеза. Благодарим ви за дългогодишното приятелство и подкрепа, която имаме от вас. Нека да разкажем за зрителите сега какъв е този дом на традициите, кога е създаден. Този дом на традициите е създаден преди 10 години. Тази година, на 21 март, отбелязваме нашия 10 годишен юбилей. Този дом е посетителски демонстрационен етнографски музей. В него сме събрали различни носи, дрехи от Старо Железаре. Имаме различни кътове, акцентираме на хляба. Нещо, което заема важно място в нашия бит и култура. Какви тук кътове има? Имаме кът за хляба, кът за сватбата, кът за старожелезарска шарена сол, защото посрещаме туристи с хляб и шарена стол по стар български обичай. Работен кът, в който нашите самодейци обучават посетителите в паредени на чекръг, на хурка, показват им как се плете рогозина от царевична шума, показват им и ги обучават да плетат на две куки, на една кука, на пет куки. Интересно е занимание. Наистина богата дейност. Ами опитваме се да бъдем полезни за нашите туристи. Освен това, освен за гостите на селото, тук в нашия дом правим празници за самото население. Тук ние си спазваме празниците. Тук направихме Трифон за Рязан, имаме си Асми, зарязахме с фолклорна програма, с конкурс за вино. За Великден казах вече, правим хубав празник. Също и за Еньов ден. В двора, в тривата, сутрин рано, по руса, с билките, с голям Еньов денски венец, с малката Еньова буля. Колко експоната има в музея? Като брой не мога да ги кажа, но е доста богата експозицията. Може да я разгледате. Кой период обхваща? Преди 200 години поне са експонатите. Много стари. Всички експонати са подарени от хората на Старо Железаре. Също имаме от колегите от селищната система. Имаме различни носи, подарени от колегите от Хисар, от квартал Миромир, от Мамина баня имаме кукерска маска, от Черничево, от съседното село Паничери, Мало Крушево, за което сме им благодарни. С какво се различават носиите на различните села? Има разлика между тях. Има и в модела, и в цветовата гама, но има и общи такива неща, да речем кърпите, кърпа кене или за рафулакта е наречените, са характерни за целия хисарски регион. За рекой се мамо, за кълнай се, край станки не мамо да не мина. Край станки не мамо да не мина, край станки не мамо край портите. Аз не мина мамо три недели, станка мила мамо, на стол седи, на стол седи мамо, ръкавшие. Ръкавшие мамо, песен пее, песен пее мамо, сълзи рони. А си рекой мамо, добро вечер, тя ми рече мамо, и лата свечер. До Ljubi večerjali, teški porti ljubi
няма как да стигнем до Старо Железари и да не покажем как тук правят прочутата старожелезарска шарена сол. Виждате колко много подправки има пред нас, уважаеми зрители. Всички те са съставки към тази шарена сол. Да кажем какви са подправки. Основното, което е за чубрицата, това е асъл чубрицата, която вире в нашите дворове. Това е най-вкусната чубрица. Сега, след като я посадим, го скупваме, измиваме хубаво и слагаме на сянка да изсъхне. И след това слагаме в, това се казва, кутел. В ней уронваме чубрицата, е така. И това е нашето чукало, където чукаме. Ето това е. Това е желязен лос, който е тежък и така чупаме чубрицата, червения пипер по същия начин и накрая пресяваме чубричката. Нека да видим как изглежда. Ситото, ето вижте как изглежда. Ето е колко е зелена. Покажете на камера. Зелена е хубава. И наистина ситна. Ситничка много е ситна, да. Сега всъщност пресяването сега... само ще самите... Да паднат малко някъде клечки, ако има, то едно е. Много финна става наистина. Еми да, да хванем ядрото, което не е вкусно, това са клечки. Така, ето ни чубричката, която получихме. Най-напред слагаме нея в купичката. След това слагаме една лъжица кимионче, млян кимион. Слагаме, това е лют пепер. Малко от него слагаме, той не е, той е сладко лют. Слагаме. Това е млян джоджон. На ситничко слагаме от него. Това е чер пепер. Слагаме чер пепер. Това е сладък домашен пепер, който получаваме от чушките и слагаме в котела. По същия начин чукаме и тях. И тях. И най-накрая солта. Слагаме на вкус. Някои обичат по-фасоленко, някои по-бесолничко. Кой както иска, разбъркваме хубаво. Това са 7-8 неща, които слагаме и става много вкусно. Защо е традиционна тази шарена сол за Старо Железари? Защото продуктите са от нашия двор. Чушките са от нашия двор, джоджана, всичко. Чубрицата, това е всичко домашно. Нямаме нищо купено. Вие самата от кого се научихте да я приготвяте? Ами, моята баба така я правиш. Винаги. Даже слагаше и семе от тиквено семе слагаше вътре тя и ставаше още по-вкусна. Но същите ви поправки ги слагаше тук в чубричката. И винаги на масата имаме чубрица. Много ли е важна пропорцията на всяка една от подправките да не преобладава? На вкус, на вкус се слагаме. На вкус. Гледаме да не превишаваме от едното, да не е. Но основното най-много е чубрицата. Да преобладава повече чубрицата, да се усеща тя. Това е една от най-използваните подправки в България цяло. Разбрахте, уважаеми зрители. Топла питка върви много. Разбрахте, уважаеми зрители, как тук в Старо Железари приготвят шарната сол. Тя е една от емблемите на селището. Благодаря на госпожа Салиева, че ни показа и тази рецепта. Да. Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година
в едни от най-живописните български черноморски селища. Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Уважаеми зрители, предстои да видите как в Старо Железари приготвят рецептата фасул на гъсто. До мен е Васила Танасова, която е готова да покаже как се приготвя този фасул. Първо да уточним защо така го наричате фасул на гъсто. Наричаме го фасул на гъсто, защото след като го сварим, го слагаме в тава, запичаме го и затова му казваме фасул на гъсто и някой път го сервираме и като гарнитурка го сервираме. Какви са основните продукти, необходими за тази рецепта? Основните продукти най-напред е фасула, след това лука, който нарязваме, след това брашънце, слагаме фасула, брашънце и пипер, червен пипер и сол. Това са. И накрая слагаме и гьозун, който придава много хубав вкус. Така, като го виждам, вероятно от вашите градини. Да. Всяка градина в Старо Железари имаме гьозун. За различни неща го използваме. Даже някои слагат и дивисил, но ние повече слагаме гьозун в фасула. С какво започва тази рецепта? Рецептата започва с слагането на водата в тенджерата. След това изсипваме фасула. За тази тавичка аз съм си го измерила, с нея си права в къщи, една купичка фасул. Той също ли е домашен? Да, домашен е. И много е вкусен. Слагаме го в водата. След това се слага малко сол, за да, че по някой път се разварява. Слагаме си сол и си нарязвам вътре лука. Понеже не запържвам, лук си го нарязвам вътре в... Ето в купичката ще нарежа лука. Кого я знаете тази рецепта? Тази рецепта моята майка така много го правише и аз от нея съм си го... Така съм си го научила от нея си го права и продължавам сега. Децата много, зечовите го харесват. Децата го харесват. И така си го правя. В предварителния разговор ми каза, че си най-възрастната в състава. Да. Ще кажеш ли на нашите зрители на колко години си? На 81-та карам. Да си жива и здрава. Ако живот ми дава дядо Господ, може още да продължа В състава за автентичен фолклор от колко години си? Аз съм живяла в Хисара и след връщането ми от Хисара 25 години започнах да пея. Прекъснах малко, тъй като почина съпруга ми, но продължавам и ето изсипвам сега. И ще продължавам, ако Господ дал. Така. А някои от песните в репертуара от ти ли си ги дала? Има ли такива, които ти си намерила или записала и си ги дала? Дала съм някои песни, но съм малко, защото аз не съм мумувала тук, не съм ги пяла тия автентичните, но сега ги уча и много ми са интересни. Ако трябва някой да каже, мога да кажа някой автентична песен. Добре, слушаме. С нощи си минах майно край Шуминграда. Край Шуминграда, край чешмичката, там си заварих майнолю. Мома Шуминка, в ръце държи майноле, златна кошница, а в кошницата майноле златни ябълки. Аз си поисках бари мидничка, тя ми ги даде с кошницата и ми поръча, утре пак да дойдеш дома на конак. Къде знаете тази песен? Тази песен съм я научила от моята сринка. Тя много пееше и аз от нея съм я... Един път сварих я, че я пее и от нея съм я научила и много ми харесва.
Помните ли времето, когато са се събирали посаденки, когато са пяли на нивата на по време на жътва, например? Ами да, спомням си го това време. Имахме специални песни за жетва, имахме специални песни за харман, когато се вършеше житото, а посиденките се пееха други песни, които бяха песните за закачки между момата и Ергенина. Такива бяха песните, когато се пееха на сидянка. И на сидянка си тогава си придеше чииза на булката, на момичето. Идваха ергените на сидянката. Изобщо беше много интересно. До кои години се запази тази традиция с седенките и съответно с приготвянето на чииз? Ами може би по-докъснишко след към 46-та година до тогава. Плетеха си рогоски. Тези рогоски, които са тук в музея, са от тогава. Са тези рогоски. И по-късно па започнаха да боядисват самата царевичената шума. Боядисват я и правиха интересни възглавнички. Ние им казваме чучки. При нас така се казва чучка. И рогоските, и на тях започнаха да слагат не само естествената шума, а и слагаха по някоя шарчица така отгоре, боядисани вече шумките и ставаше по-интересно. А вашия дом имаше ли такива? Да, имахме такива. Даже съм донесла тук една от рогоските, съм я донесла в музея. Добре, нека да се върнем към ястието. Днес готвите фасул за нашите зрители и казахте, че го отглеждате тук. Да, какви са правилата при отглеждането на фасула? Капризна култура ли е той? Не е капризна култура. Той трябва да се засее до 12 април. След това има няколко окопавания, поливания, след като вече порасне и се получат чушиците, обираме го, изчупваме го, винаги си го, като си го присеем, винаги си го почистваме да не е готов за готвене. И след това си го прибираме, за да не вече за зимата си го прибираме. Шушулка по шушулка ли чистите или как се случва това? Ако ми е малко фасул, ще го чиста шушулка. Ако е много, не. Изчуква се с стояшка или пък имаме и ни други такова, като валячета, с които го прикарваме и така става по-лесно. Иначе, ако е повече фасула, това отнема много време. Някои селища в България си имат техен сорт фасул. Да. Тук в Старо Железаре имате ли такъв сорт, за който може да твърдите, че си е само ваш? Как сте го завъдили? Как се е завъдил фасула? Имаме различни видови фасул. Имаме шарен фасул, имаме жълтък, има един леко розов и бялия фасул. Те си имат други имена, но тия нашинските си имена са такива. И тия имаме бръз фасул, му казваме, който по-рано израсва. Имаме фасул за зелено. За зелено, който е, имаме с жълти чушки, който е по-вкусен и с зелени чушки, в зависимост от това в самия дом, от кой се ползва. Дали от жълтите, дали от зелените чушки. И си го съхраняваме за зимата вече. Него в буркани си го варим и си го съхраняваме. А сега по другия, по-лесният начин, очиствам си го и си го слагаме в фризера и след това за зимата си го готвим. Може да погледнем докъде е стигнало тук. Ето, има още доста време да ври. Да. Уважаеми зрители, ще изчакаме фасула да уври, след което ще продължим с рецептата. Изчакахме почти 2 часа, за да се свари боба. Все пак погледнете го и кажете готов ли е напълно. Да, готов е. Какво следва сега? Сега изваждаме фасула в тавичката и гледаме за гъстотата. Колкото желаем да не е гъсто, толкова. За да не стане много рядичък, изсипваме го. Ето така го изсипваме. Този боб не беше накиснат предварително, за това вря почти 2 часа, но иначе... Е, както ви казах, много бързо се сварява, много е вкусен, ще го опитате да видите. И затова
аз не го накисвам него. А когато си купа, когато свърши от моя си купа от магазина, винаги си го... Защото там може да е различен, а той е еднакъв. На времето как са варили боба? На времето са го варили, това се казва баджа. И тук на баджата с тая верига закачат на менчето и вътре в менчето го варят отдолу на тих огън и е става много вкусен. А сега го варят в гювичета, в други неща, пак става вкусен, но тогава и става много вкусен. И през детските си години съм яла от такъв фасол. Сега си разбърквам, слагам си олиото, ми е готово. На този фасол си слагам 3 лъжички брашно. За тази тавичка слагам 3 лъжички брашно и 1 лъжичка пепер. Разбива се със студена водичка, че се разбива по-лесничко. И го изсипвам, да се разбие хубаво брашенцето. Изсипвам го вътре. Така и го разбърквам след това. Хубаво го разбърквам. Така да стане хубаво червеничко. Изглежда си имате точните пропорции, с които работите всеки път. Зависимост. Ако имам повече гости, слагам повече фасолици в по-голяма тавичка и брашенцето повече, всичко повече слагам. А на тая тавичка... А тук имате ли обичай да добавяте към боба, примерно, някаква наденица, месо, гърбаница? Да, да. Правите когато... го и така. Да. Обаче не когато е фасол на гъсто, а когато го варим в тенджерката по-нарядичко тогава. И сега слагам йогурт. Ето така си го... В различните семейства различно слагат гьозана. Някъде слагат повечко, някъде само по-малко. Ние си го обичаме много гьозана и си слагам повече. Ето разбърквам си го и е готов да го сложим във фурната да се изпича. Поставим. Тук ще се пече, докато се сгъсти. Да, докато се сгъсти, бързичко става, бързо ще се. Ето готов. Уважаеми зрители, ще изчакаме боба да се запече и обещавам да ви покажем как изглежда. Следва да видите как изглежда фасула на гъсто, приготвен от Васила Атанасова, вече изпечен. Добре ли е на гъстота? Да, добре е на гъстота. Наистина е на гъсто. Да, фасол на гъсто, той така се казва. Сега ще изсипа, да го опитате. Още е топличък. Благодаря ви за тази рецепта, която показахте. Жива и здрава да сте! Всичко, което се прави с усмивка и с любов, трябва да е сладко. И мисля, че ще ви хареса. За сигурност, уважаеми зрители, имайте готовност да си запишете рецептата за този фасул на гъсто по старо железарски. Фасул на гъсто. Необходими продукти. Фасул 500 грама, лук 1 глава, олио 50 мл, брашно 3 супени лъжици, сол 1 супена лъжица, червен пипер 1 супена лъжица, гюзум 3-4 стръка. Защо ми? Дали дром не е
сте секретар на читалище Тодор Пашколов. Затова вас ще помоля да разкажете и за читалищната дейност. Да, съм и секретар на читалище Тодор Драганов Пашколов. Миналата година отбелязахме 90 години от основаването на нашето читалище с хубав концерт. Нашата дейност продължава с участие на самодейците в различни фолклорни фестивали. С показване тук в Дома на традициите активно се включват нашите самодейки. Те посрещат туристите, те подготвят погачите. Те са навсякъде. Имаме богата библиотека. През 2018 година читалището ни спечели проект към Министерство на културата за обновяване на библиотечния фонд по програма Българските библиотеки – съвременни центрове за четене и информираност. 2018 на стойност 1390 лева. Фонда на библиотеката се обогати с 130 книги, което е добре. Нови заглавия, акцентира се чисто на българските автори. Днес зрителите ще видят и много песни в изпълнение на групата за автентичен фолклор. Какви фестивали успявате да посещавате през годината? Ходим на различни фестивали, но малко финансово сме затруднени, но общо взето посещаваме фестивалите от Европейска асоциация на фолклорните фестивали. Предстои ни участие на Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в градски Сария. Участвам редовно на Европейски или Световен шампионат по фолклор. Миналата година бяхме в Пердоп фолклорница Краеленско. Това е сравнително нов фестивал. През 5 години редовно сме на Копривщица, на Рожен бяхме, Дорково. Контактуваме с колегите от Сопот поне 2 пъти в годината. Посещаваме, там имат национален събор месец феврари, да стоплим сърцата с вино и любов. След това имат пенсионерско надпяване на есен. Били сме в Хасково, на Старозагорски минерални бани, фолклор, Богородична стъпка. Богата дейност, да. И много участие. Пожелавам ви те да продължават да жените успехи и да разпространявате фолклора на село Старо Железаре. Поздравявам ви за това, което правите и ви пожелавам още много успехи. Благодаря за пожеланията. Аз много ви благодаря, че отново ще отразите дейността на читалище Старо Железаре и дейността на Дом на традициите. Този дом, който създадахме с много голямо желание, с ентусиазъм, с подкрепата на Туристически информационен център Кисаря и най-вече с подкрепата на кмета на Старо Железаре, господин Илия Тонов. Много са характерните ястия тук за село Старо Железаре, но сега ще видите как се приготвя така наречената клинка. Ще ни покаже тази рецепта госпожа Пенка Малакова. Здравейте! Здрасти! Дошли на Старожелезарска територия. Благодарим! Сега аз ще ви покажа едно много старинно ястие, което е валидно за Старожелезари. Така, казва се, вие казахте клинка и започваме. Най-напред трябва да нарежем пръза, който е измит. Домашно отгледане. Домашно, да. И това ястие се е правило обикновено зимно време, понеже се използват само сухи, почти сухи плодове и зеленчуци. Ще ви помоля да изборите за нашите зрители, освен този прес, какво друго ще използвате? Използва се сушени чушки. Да. Използват се сушени ябълки и сушени сини сливи. Това е характерно за този вид ястия. Тази течност тук пред мен каква е? Това е зелева чорба, когато хората есента слагат в бидоните, в каци, по Старожелезарски,
слагали са зелето и после използват зелевата чорба за това специално ястие. По-възрастните хора много са го обичали в Старо Железаре. Във вашия дом приготвяло ли се често? Да, специално моя мъж много го харесва. А още баби, майки някога много са го правили това нещо. Напредваме с приготвянето на рецептата. Ето цялото количество праз вече е нарязано. Сега следва. Тенджерата слагаме. Слагаме и равни количества зелева чорба. Това е зелевата чорба. Да. Водата. И толкова слагаме равни количества вода. После нарязания праз. Значи не се запършва, ще не, бри. Не. Напълно здравословна рецепта. Да, напълно. Праза е измитка. Да? Изчакахме да заври праза. Сега какво следва? После слагаме сушените, които са измити чушки, сушените ябълки и сини сливи. Сушените сини сливи. Така, те трябва да се сварят и да ги разбъркаме, естествено. Много време да им трябва? Не, не. Докато те врат, вероятно ще използвате времето, за да направите суровата застройка. Да, да, точно така. Тя се прави с вода. Слага се около 2 лъжички брашно. Водата хладка ли е? Топла? Не, водата е студена. Така, брашънце. Слага се и 1 лъжичка червен пипер. Това се разбърква хубаво. Трябва да има така наречените залци. Да, да, точно така. Хубаво трябва да се разбърка. Последния момент ще се добави там. Да, изсипва се към готовото вече сварен ястие. Или още малко и с застройката? 2-3 минути с застройката и ястието е готово и да ви е сладко. Ястието вече е готово. Очаквам да го видим в завършен вид. Ще ви помоля да сложите тук тенджерата и да сипите една купичка от него тук, за да видим с каква консистенция е. Уха е много приятно. Защо се нарича клинка? Откъде идва това наименование? Оли, не мога да ви кажа, не знам. Това е старинно, много старо ядене. И, както казах, възрастните хора в нашето село в зимно време обикновено предлагат такова ястие. Фамилията ви е Малакова. Да. Откъде идва тя? Също звучи интересно. Ще кажа, да. Аз също съм питала. Моя мъж се казва Малаков. Има ли е дядо? Дядо Ганчо, кръстене на него. И някога много я обичал и животните. И просто ми е говорил в умален вид. Малачи, малачи, малко животинчи. И там, оттам идва фамилията Малакови. Така. Хората започват да го наричат Малака. Малака и така се остана. Дядо Ганчо Малака. Моя мъж е кръстен на него. Това е. Благодаря много за тази рецепта, която показахте на нашите зрители. Ще имате възможност да си запишете основните съставки за нея. Това е всичко от нас, но за днес от село Старо Железаре. Очаквайте и следващото издание на Фолклорна трапеза другата седмица, когато серията с местни ястия ще продължи. Клинка. Необходими продукти. Празлук 3-4 стръка. Сухи чушки 5-6 броя. Сушени сливи 20 броя.
сушени резини ябълки 20 броя, олио 50 мл, брашно 2 супени лъжици, червен пипер 1 супена лъжица, зелев сок 250 мл, вода 250 мл.